Така, да ви покажа 3 сорта, които съм решила да си взема семена от тях. И това е единият. В момента чакам, хубаво да доозреят, защото имат нужда от още малко. Затова не ги пипам. Значи ето е първата чепка вече е поскана. Тук също имаше, които съм ги взела. Но въпросът е, че доматът е хубав, сравнително едър и вкусен. Този сорт е някакъв стар розов такъв български сорт, който най-вероятно почти всеки, който отглежда домат, го има. Ето така, не знам какво му е името, даже не знам дали има име, но въпросът е, че е така стар сорт. Общо взето сладък, много, много хубав домат. Другият, който ще оставя, е този тип шоколадова чушка. Значи те са ми няколко, ето два вида са. Едната е по-продълговата, другата седи от типа на сърцата, месеста, едра. Отгоре остава зеленикава, отцветяването е много характерно, както при шоколадовите чушки. Отгоре зелено, надолу седи такова керамидено, бих казала. Днеска може би не, но вече утре най-вероятно ще бъде готов. От него също, ето изяла съм долната чепка. Тук също имам откъснати. И вкусен сорт, много вкусен, без никакви кисели жилки, което лично за мен е много важно, защото аз обичам вкусен домат, не просто обилен домат. И третият сорт, който чакам в момента, е, разбира се, малинов озеровски, който показах тук преди едно известно време. Така, това съм го оставила за семе, всъщност. Нищо, че не е първият, надолу домат. Аз ги показах тук долните чепки, които вече съм ги изконсумирала. Тук нагоре, ето съответно тези продължават да растат. И нагоре продължават да вържат и цъфтят. Много така успешно. Но този специално домат, който е един от най-едрите, всъщност, съм си го оставила за семе. Сега за семето, понеже много хора казват, че е хубаво да се остави първият домат, не е задължително, честно казано. Ако ще и последният да е, тук идеята е първо растението да е здраво, от което се взема доматът. Второ, причината да се вземе първият е, защото много по-малък е шанса да има кръстосано опрашване при домата. В смисъл такъв, някой друг сорт, примерно, да е в близост, защото ако човек, примерно, има цялата му градина е само с един сорт, там не е проблем. Но ако евентуално има много сортове, общо взето може да направи някакъв хибрид между тях, което чисто практически, това е теоретично, но чисто практически не се получава така, защото те са самоопрашващи се и много малък е шанса преди доматът сам да се е самоопрашил, предвид, че и тичинките и прашеца е в един цвят се намират, да долети от някъде, видиш ли, друга там пеперутка, пчеличка, мушичка, дето да извърши опрашване от някакъв друг домат в околност, който е. Освен това, искам да ви кажа, че ако човек все пак държи на това да си запази сорта абсолютно защитен, по отношение на смесването с някакъв съседен друг, като идея мога да ви дам примерно тези турбички. В смисъл такъв, когато почне да цъфти, цялата китка, цъфналата, я прибирате в една такава турбичка, за да няма възможност, преди да се отворят цветовете, преди да има възможност за опрашване от съседни сортове, просто прибирате цялата китка в такава турбичка. И когато се отворят цветовете, просто минавате така, почуквате отгоре, така, за да може, самите прашеца, който е вътре в самите цветчета, да си оплоди, плодника и по този начин сортът е самооплоден и запазен. И след това, когато започнат да завяхват самите цветчета, просто махате турбичката и оставяте да се развива от само себе си, като хубаво е там, където сте сложили такава турбичка, да кажем, връзвате така на чепката, примерно някакъв конец или някакъв там белек, оставяте, да знаете, че това е мястото, откъдето ще вземете със сигурност семе от домат, който не е смесен с други сортове наоколо. Толкова като идеи от мене. Така.